Да, в днешния епизод ще играем Fun Pact симулатор. И да започваме да видим кой играч е Роналдо. Сега първо ни се пада и да видим кой ще бие. Последния матч бихме 4-0. Това беше добре, нямаме нито една победа. Сега тук търсиме кой Хълк. Но това се тегли от Аптоиде, хора. Не може от Google Play. Мисля, че може, но много трудно ще го намерите, така че ще е трудно да го намерите. Сега тук търсим 84 и така. Имах ще после, ама нищо. 84. О, Меси ми се беше паднал, бе. Така. Неймар. Так. Трябваше един друг да избера. Така, Неймар с Суарес. Добре, тук много добре сме си ги направили. Сим дрифт. Така. Добре, да видим колко ще ги биеме. 1-0 за тях. Давай за нас. Биха ни 1-0, бе, хора, бе. Дай да сега да отваряме паковете. Да видим какво ще. Така. Не. Добре. Не да име, не. Атак, за атака. Така, за атака. Роналдо или Ибрахимович. Роналдо, защото той Ибрахимович нищо не прави. Суарес. Меси. Ох, тройката дойде. Леле, сега ще ми направим на нищо, няма как. Дори ще си снимам екрана, за да го видят всички. Тук мога ли снимам? Не. Мале. Тройката дойде Роналдо, Суарес и Меси. Чакай. Аз после ще го сейфна, защото това много силно. Така, по-бързо. Еми хора, тази игра ме много кефи дори, защото вижте, че играем и мачове. Ето той имаше някакъв Барса, където се казваше, аз не го знам. Ето той Ибрахимович направо ни се падна, така че ще го сложим на топ пичага тук на местото. И тук с Реал Мадрид трябва да правим някакво комбо. Ето тук. Така. Тук има много комбота при това. Не. Тук. Не. Другия трябва да сложа. Но 85. Добре, трябва го симдрат сейф. Трябва да клекнеш, за да стигнеш до килера. Добре, плей, дай да видим колко ще ги бием. Ще ги биеме ли? Айде 0-0 за нас. За тях. 2-0. Чакай. Сейф е дата. Криштиано Роналдо.
Ето, това е една яка състав, хора. Не може да има по-як състав от това. Аз утре ще го покажа на приятелите си и ще видят. Добре. Добре, хора, надявам се, че това ще бъде за този клип. Надявам се ви е харесал. Ако е така, другия път ще играем повече, защото сега опознаваме само играта. Ще се видим в следващия клип. Чао!